Анатомичните и физиологичните особености на половата система на зайците обуславят и някои специфики в размножителния процес. В зависимост от скорозрелостта на породата, зайкините стават годни за разплод на различна възраст. Калифорнийския заек е порода, която се отглежда главно за месо. Тя е много скорозрела порода, защото се запложда още на четвъртия месец женските, на 6 месеца мъжките. Зайци са готови за разплод. Горе-долу мъжките, женските трябва да бъдат на 3 кг. Между 3 и 3 кг и половина се заплождат. И най-доброто при тях е това, че те раждат 8-10 зайчета и ги отглеждат. При зайците няма сезонност в размножителния процес. Съешавенията се извършват в клетката на мъжкия, а не обратното. Краят на съешаването се отбелязва с това, че заекът пада на страна и издава специфичен звук – стон. Веднага след това зайкинята трябва да се отдели от клетката на мъжкия. При зайкините се среща така наречената лъжлива бременност. Тя обикновено продължава 17 дни. Зайкиня, която покаже неколкократно лъжлива бременност, се бракува. Наблюдават се случаи и на лъжлива разгоненост при мъжките. За установяване на бременността се използва широко палпацията на ембриомите през коремната стена на зайкинята. Средната продължителност на бременността е 30 дни. В клетката на бременната зайкиня 4-5 дни преди очакваното раждане се поставя съндъчено гнездо, 2/3 от което се напълва с ситна слама или сено. 1-2 дни преди раждането зайкинята отскубва пух от гръдно коремната си част и прави гнездото, в което ражда малките. Ражданията обикновено протичат през нощта или през ранните сутрешни часове. Нормално те протичат за 20-30 минути. Понякога се раждат много зайчета и зайкинята не може да ги изхрани. Затова част от зайчетата се поставят под друга зайкиня. Преместването трябва да се извърши много внимателно. Бозайният период при зайчетата има различна продължителност от 28 до 56-60 дни. Най-широко се практикува и се препоръчва зайчетата да се отбиват на 45-дневна възраст, а при промишлено отглеждане на 28-дневна. Отбиването може да се извърши по няколко начина. Чрез отбиване на цялото зайчило едновременно, чрез отделяне на зайкинята майка от зайчетата и периодичното и връщане при тях в продължение на няколко дни. Чрез отбиване първо на едрите и добре развити зайчета, а след 2-3 дни и на по-слабите. При сегашния традиционен начин на отглеждане зайците се използват за разплод 4 години, а при промишлено отглеждане 2 години.